А в началото на съботния ден Свободи се продължава, за да се срещнем с хора, които владеят до съвършенство тайните на кунг-фу и издигат бойните изкуства на съвсем ново ниво. Монасите от манастира Шаолин. Те вярват, че силата идва единствено от ума и за тях почти няма граници на това какво могат да правят с телата си, но и с ума си. Как шаолински монаси говорят за вечните теми на модерен, съвременен език, с тях се срещна Християния Червенкова. Има два дни, в които не можем да направим нищо. Вчера и утре. Да живеем днес, тук и сега. Това е философията на монасите от Шаолин. Ши Хенг И е главен кунг-фу майстор на манастира Шаолин в Европа. Ши Хенг Зонг е абат на манастира. Когато приемаш будизма, получаваш ново име. По китайска традиция имената на монасите започват с Ш. Това е съкратено от Шичамуни и означава семейството на Буда, да принадлежиш на Буда. Ние сме трето поколение монаси от Шаолин. Зонг означава в името на сърцето. И означава правдивост. Когато е само на 4, бащата на Ши Хенг И го праща в манастира. Израснах семейство с строги азиатски традиции. Ако баща ти иска нещо от теб, ти го правиш. Когато учителят ми каже, направи това, не се замислям защо. Просто се подчинявам и следвам. Това е като твой духовен баща. Баща ми не искаше по цял ден да вися пред телевизора или да играе на видеоигри. Започнах с кунг-фу. Шаолин е световно известен с бойните изкуства. За мен като 4 годишно момче всичко беше кунг-фу. Животът ми беше училище и тренировки. Докато моите приятели играеха навън след училище, аз тренирах кунг-фу. Да тренираш кунг-фу означава да прекосиш океана на болката. Защото когато тренираш, изучаваш различни техники, които са болезнени. И как да нараниш някого? Не само това, но и това, което наранява теб самия. Отдават мислите и живота си на Буда. Буда е хармония, мир и спокойствие. Какво иска будизма? Щастливи хора. Както ни учи Буда, няма път към щастието. Щастието е самият път. Исках да съм щастлив, не бях нещастен, но искам да се чувствам по-щастлив. Исках да разбера повече за религиозната философия, която говори за щастие тук и сега. Това за мен е будизма. Първо трябва да умреш, за да си щастлив. Затова станах будист. За мен тази философия е логична и я разбирам. За разлика от приятеля си, Ши Хенг Зонг е европеец. Като тинейджър на 16 преоткрива будизма. Медитира по 16 часа на ден. Имах усещането, че будизма има най-логичните отговори, които търся. Изучавам религията от много години и за мен разбирането за живота е толкова логично. Затова си казах, исках да тръгна по този път. Учителят показва пътя на своя ученик, но ученикът е този, който трябва да го извърви. Има само две грешки, които човек може да направи по пътя към истината. Да не го извърви до край и никога да не тръгне по него. Няма смисъл да търсиш решения, за да промениш околния свят. Всичко, което чувстваш, щастие, тъга, радост, ревност, яд, гняв, депресия, неудовлетвореност, няма значение коя емоция усещаш вътре в теб, но търсиш решение извън теб. И това не работи. Затова прекарваме време в манастира, за да видим ясно себе си, да видим връзките между това, което се случва отвън. Ти трябва да си единственият, който решава как ще се чувстваш. Това, което сме, е резултат от това, което мислим. Април ще бъде месец посветен на стреса. Идеята на беседите на монасите от Шаолин е да накарат модерния човек да спре, поне за кратко, в забързаното ежедневие и да се замисли за качеството и щастието в живота си. Модерен човек като Тония. Работила в банка, не се наспива. Грижи се за две деца. Стресът владее живота й. Но се спира, оглежда се и поема по друг път. Няма как да живеем в пещера и всичко да ни е спокойно, никой да не ни ядосва. Да си обърнат внимание.
да се вземат в ръце и просто, ако нещо не им харесва в живота им, да го променят. Най-стресиращото нещо е фактът, че животът ни е ограничен. Няма значение колко ни е напрегнато в работата, ако утре е последният ни ден, в който живеем. И го знаеш. Да, и ако го знаеш. Затова Буда ни напомня. Здравето е най-големият дар. Добротата е най-голямото богатство. А честността – най-добрият приятел. За Събуди се, Християния Червенкова.